Добре, почваме и отзад напред. Първо, има форма за фидбек, който не му е харесала конференцията, отива на сайта и почва да пише и да плюе колкото може. Стефан е виновен, можете спокойно да си го плюете, той ще бъде много радостен от това. Освен това, да, трябва да седнете по местата, ако има отвънка хора, моля, влезте, елате, наместете се, така хубаво. И последно от мене, аз трябва да представя Яна. Тя е най-нестандартното в нашите конференции. Единственият човек от женски пол, който така успява да изненада хората с лекции, защото обикновено така да видите лектор от женски пол на нашите IT конференции, нещо не се получава винаги. И това е много интересно как тя ще представи най-вероятно нещо напълно не свързано с това, което сме свикнали да слушаме и в същия момент да го направи достатъчно интересно и достъпно за хора, които не разбират от това нещо изобщо. И така, Яна. Така, благодаря. Ами, първо да се представя. Очевидно съм Яна. Може да ме намерите ето по този начин в Twitter. В същото време съм доста активна там, така че каквито и въпроси да се появят, заповядайте, задайте ги. Второто нещо е моето основно занимание, това с което се мъча по около 8-9 часа на ден и всъщност много се забавлявам, грижа се за сайта на един холандски телеком. Третото нещо е кулинарния ми блог, който започнах преди, може би сега ще станат 3 години и всъщност не го започнах, защото много исках да си показвам манджите, въпреки че тогава нямаше Инстаграм. Ми го започнах, защото исках да започна да развивам, да се науча как да развивам съдържание за сайт, който да се развива добре. Така се запалих малко и по WordPress, така се запалих вследствие и по други неща, за да мога да се грижа сама за този блог. За съжаление, вече не мога толкова да му отделям време, обаче е нещо много хубаво и ще ви разкажа после защо. Третото нещо е един друг блог, в който блогвам още по-рядко, но в някакъв момент ще започна да блогвам повече. Принципно винаги имам сценична треска, обаче аз днеска нямам сценична треска, защото имам мигрена. И не е от хубавите неща, заради които Бацов имаше проблем. Моята си е просто такава. Да. Правене на конференции, от организиране. Принципно създавам впечатление на много социален човек, затова където искате ме намерете и социалните мрежи, пишете, ще се радвам. Колко съм социална, не мога да преценя, в крайна сметка си изкарвам парите от това, така че явно се получава. И другото нещо, което е важно за мен е, аз постоянно генерирам някакви идеи за неща, които са социални. Неща, които биха накарали хора, които не биха направили нещо, за да започнат да го правят. Споделяйки, очаквайки някакъв резултат след това. Защо правя тази лекция? Значи, приятелката на един познат, виждайки програмата, беше попитала: абе, защо единствената жена лектор ще говори за готвене? Защото, значи, може би някои от вас знаят, но аз преди около година говорих за депресия на едно място, на което никой не очакваше да говорим за депресия. И съответно така нацелихме хора, които иначе не биха дошли да слушат за депресията. Тези дни слушах един дебат, защо на курсовете по здравословно хранене не ходят хората, които реално имат нужда от това нещо, а ходят хората, които така или иначе имат интерес да го правят. Аз се надявам, че тук ще хвана няколко човека, които не са подготвени, които не биха се интересували от здравословно хранене и готвене, обаче просто са се озовали тук. И искам да ви кажа, че връщайки се към депресията и говорейки за готвенето и за храненето, всъщност едно от нещата, които обяснихме и тогава, бяха, че начинът, по който се храните, като продукти, като време и всичко останало, е едно от нещата, които могат да допринесат както за влизането в депресия, така и за излизането от нея. На последно място,
искам да ви кажа, че готвенето е лесно. Значи това лято присъствах на едно събитие, на което ми показаха, че програмирането е лесно. И ще направя този паралел по-нататък. Хората малко се страхуват от готвене, ама то не е толкова страшно. Така, това е блога, който споменах. Ще го редизайнам в някой друг момент. По-нататък. Абе, има какво да му се прави. Та, може да го разгледате. Основно нещата, основно рецептите, които публикувам, са такива, които отнемат ужасно малко време. Полезни са. Много държа на това да готвя полезни неща. Съвсем не са само за сладки работи, всъщност. И като цяло, процесът, който описвам по готвенето, е за неща оптимизирани да станат бързо. Аз обичам оптимизацията. Оптимизацията на всеки процес и на дори на съдържание. Всъщност, първите блогпостове, които пишех тук, бяха оптимизирани за съдържание и за търсачки. Това е признание, което не трябва да се прави по принцип, но ако искате. Така, какво ми донесе този блог? Когато в един момент реших, че трябва да се харесам повече на търсачките, установих, че трябва да пиша редовно. Следователно, трябва да готвя по-често. Започнах да готвя по-често по календар. Тоест направих си съвсем така официален редакторски календар, съобразен с съответните празници, храната, която се яде на тези празници според някакви вярвания. Добре е така да се връщаме понякога към фолклора ни. Отделно установих, че всъщност ми да, харесва ми да споделям неща и хората да реагират на тях. Значи, когато създаваш нещо, получаваш реакции, много често тези реакции са положителни, съответно ти се чувстваш добре от това. И продължаваш да го правиш, амбицираш се повече. Това, което може би си помислите, и много хора си го мислят, страхотно е да имаш готвеща приятелка, още по-готино е тази приятелка да има блог. Това, което са си мислили и са коментирали разни хора е, много е готино да имаш, така около мен, много е готино да имаш готвеща приятелка, много е хубаво тя да има блог, само че храната, която ядеш, винаги е студена, защото преди това трябва да й бъдат направени около 15, 20 до 30 снимки. Има и лоши страни цялото нещо. Аз да ви кажа, всъщност, много е хубаво да имаш готвещ мъж. И затова се надявам да, така, да попиете от това нещо. Ама изключително голям плюс е, това е една тайна. Аха. Колко от вас готвят? Ма не, това е страхотно, защото аз имам една бизнес идея да събера контакти на готвещи мъже и да продавам базата данни. В смисъл, това е страхотно. Еми, колко други така се направиха неинтересни? Добре. Ами, всъщност, ако искате да си намерите бързи рецепти, много приятели ми споделят, дори основно мъже, приятели ми споделят, че когато се чудят какво да сготвят, просто влизат тук и си харесват нещо, каквото и да е, знаеки, че то е бързо, полезно и евентуално пасва на тяхното меню и предпочитания. Така, сега ще ви говоря за храна, не може да менявам мене готвеща, не знам колко се вижда. Сушито е едно от най-трудните неща, които правя, защото отнема най-много време, пък аз, както казах, не обичам да губя много време. Обаче сушито може да върши страхотна терапевтична работа. И ако това ви интересува, искате да се научите да правите суши и искате да ви разкажа повече за ползите от него, следете, ще правим суши въркшопи в Initlab. В някой момент. Така, има най-различни диети. Като под диети нямам предвид тези неща, които ви карат да гладувате. А диета е нещото, е специфичен начин на хранене. Специфичен подбор на храни. Не съм диетолог, но когато избирате своята диета, е добре да се консултирате с такъв, ако ще спазвате диети. Аз съм от хората, които считат, че е най-добре човек да подбира полезни храни, но и да следва това, което тялото му иска. И за мен тялото си показва от какво има нужда. Аз правя това нещо.
Напоследък възобнових повече спорта. Не изпускайте спорта, защото каквито и диети да имате, ако сте обездвижени, не е хубаво. И дори на 20 може да доведе до сериозни и непоправими последствия. Ей, това нещо, за което много хора ме питаха, това е кръчкомер. За мен това да има някакви игри около нещата очевидно помага. Предполагам, че за голяма част от хората тук също би помогнало. Аз започнах да вървя няколко пъти повече в момента, в който започнах да нося това нещо. В момента офиса ми се намира на 3 минути от вкъщи, само че аз взимам най-заобиколните маршрути, разглеждам и се разхождам, за да мога да достигна 10 си хиляди крачки на ден. Така че само храна или само движение трудно ще свърши работата. Комбинирайте ги. Каква диета ще изберете, дали ще е диета само на месо, дали ще сте вегани и така нататък, това си го преценявате вие и не всяко нещо работи за всеки. Така, това е един човек, който... рандъм човек, който яде панирани скариди на наскара, примерно. Както виждате, той е изключително нещастен. Изобщо не му е добре. В същия момент този рандъм човек може да видите колко е щастлив в момента. В момента яде само месо с масло. Така че открийте начина, по който ще... И масло с масло, да. Открийте начина, по който тялото ви се чувства добре и го следвайте, обаче прочетете всички гледни точки по въпроса, преди да го направите. Но ако не сте щастливи от начина, по който се храните, направете стъпка. Така, да се върнем на това, че готвенето наистина е лесно за хората, които се ограничават да го правят. И другото нещо. Освен, че е лесно, резултатите са изключително надъхващи. Когато си мислите, че нещо не се получава и то се получава, вие сте доволни, евентуално и човека до вас е доволен. Изключително изненадане в повечето случаи, особено ако вие като начало на готвенето. Вчера имахме един много интересен разговор на път, докато пътувахме насам. И аз поделях колко ми е хубаво от един етап нататък, в който открих писането на мънички работещи парченца код, колко ми е хубаво да виждам резултата от това. Ама наистина много се радвам. И хората, с които пътувах, споделих, да, това за нетехничари е нещо... Нали, всички реагират така, за тях е някаква магия, която се случва много хубаво. Ние не можем да го разберем по този начин, когато, да кажем, го правим от 10 годишни. Та, ако вие не сте готвили от 10 годишни, вероятно ще се чувствате като мен и изготвите нещо хубаво, ще се чувствате като мен, когато напиша нещо работещо. И то се визуализира там и няма нищо чупено по него. Така, това е една снимка, която показах и на Open Fest. Това са програмистки ръце. Онези и те са програмистки, те са на един архитект. Това е първият път, в който тези младежи хващат сладкарски пасти за моделиране, фондан. Едното е фондан, другото е марципан. Това няма чак толкова голямо значение. Каква беше причината? Някакво състезание за торти на хора, които играят... Забравих каква игра беше. Лол. Съжалявам. Значи, това беше някакъв импровизиран уъркшоп. Аз не бях виждала тези хора толкова щастливи, толкова вдъхновени, измислящи каква клечка къде ще вкарат, за да може структурата, телцето на извънземното да е по-стабилно. Така. Това тук е резултат. Това тук били шишенца с нещо си, но те са много важни. Беше важно да ги има. Почти не съм помагала за това нещо. Значи да ви покажа, че истинско размазано е, защото човека, който го е снимал, едновременно е и ядял. Беше съвсем истинска ядлива торта. Отиде си. До тук с тортата. На тези хора им беше за първи път. Сега искам да ви дам няколко трика. Такива директни. Да ви кажа, че колко от вас обичат мусака? Еха, колко не обичат. Добре. Петима, може би. Така,
Обожавам мусака, само че мусаката изисква много време. Намерих начин да я правя без толкова много време, смесвайки всичките продукти и пъхайки ги в фурната, без запръшки и без такива неща. Всичко това съм го описала в блога, ако ви е интересно. Там има и, и двата варианта за правене на това нещо. Но един, освен че е изисква по-малко усилия от наша страна, е малко по-здравословен. Вероятно знаете трикчета за това как се маринова месо, преди да го тръснете на някое барбекю. Обикновено се използват кисели млека, използват се различни алкохоли, използват се подправки, разбира се, обаче целта на киселото мляко, на лимоновия сок, в някои маринати се слага оцет и на алкохолите, да направят месото по-крехко. Не е само аромата. А и това то да е топящо се. Нещо, което ми е изключително любимо и което не отнема никакво време, обаче не всички хора са окей да го пробват бързо, е да отидете да си купите съвсем прясна сьомба от магазина, ако сте сигурни, че е прясна, да си разтворите малко васаби в една планичка соев сос и да си изядете това нещо. Това е сурова, да. Кое? В соевия сос. Васабите в соевия сос. Става страхотно. Тъй като обожавам суши, обаче не винаги имам времето да си го правя, аз съм си измислила една рецепта за суши салата, в която натрошавам всичко, смесвам ориза с маринатата и слагам рибата отгоре. Също става страхотно. Рецептата отново може да намерите в блога. Има много манички трикчета от типа на това с какво може да замените, как да си направите самонадигащо се брашно. Но това всъщност са проблемите, когато, да кажем, един начинаещ човек хване кулинарна книга за първи път. Вижда някакви неща, които му изглеждат нечувани. Трикчетата за тях са много лесни. Прибавяте малко лимон тузо, после прибавяте не знам си какво и просто всичко се прави с правилните пропорции. После ще ви покажа как. Къде? Няма да ви покажа как. Нещо, което много подпомага мързливото готвене, са стим кукарите. Уредите за готвене на пара, които не изискват много от вашата намеса, приготвят нещата много полезно и всъщност са на така доста прилични цени. И нещо, което бих ви казала като нещо, което отнема изключително малко време за приготвяне, са крем-супите. Защото може да ги направите на практика от всичко, което имате. Аз, както казах, обичам да оптимизирам, съответно не обичам да хвърлям нищо, съответно винаги измислям нови рецепти. Та крем-супа може да се направи от всяко нещо и ви трябва само един блендер или пасатор и тя става на крем-суп. И сега ще ви покажа малко други неща. Това е крем-супа от тиквички и картофи. Взимате тиквички, взимате картофи, взимате един морков и лук, това нещо го сварявате, пасирате го, прибавяте малко прясно мляко, подправяте със сол, черен пипер и лимонов сок. Това е. Крем суп. Айде после. Това тук са авокадо, пълно с парченце сирене, яйце от подпадък, но може да е всяко друго яйце, и кашкавал. Това нещо става за 15 минути сутринта. Адски полезно е, особено за закуска. И в повечето така модерни напоследък диети може да го видите. Или да, запича се за около 10 минутки. Да. После го елят без кората, нали? После с една лъжица. Значи, между другото, доста хора не знаят, че... Да, че авокадото гореш наполовина, махаш му костилката и с една лъжица си го хапваш без да се омацваш. Също друго нещо, което може да направите с авокадо е, докато е сурово, разполовявате го, слагате му натрошена морска сол, слагате му черен пипер и си го изяждате с лъжицата. Приказно е, стига да е озрял. Но как да познаете озрели авокадота, също е дълга история. Това нещо е най-обикновен омлет, в който има сирене, приготвяне с масло, само че има и див чесън. Не знам колко от вас знаят какво е див чесън, нещо адски полезно и адски вкусно. Става за общо, може би, 4-5 минути с нарязването и дивия чесън. Отново влиза в много голяма част от модерните диети.
това нещо тук са картофи по-шведски. Значи не отнемат толкова малко време, защото нали, малко така режете, това отгоре е пармезан. Обаче единственото нещо, което ви трябва е чесън, пармезан, масло. И картофи съответно. Правите така, после ги пъхате във фурната и после ги ядете. Приказно вкусни се. Това нещо е сьомга. Значи сьомгата е нещо, което може да не се обработва, стига да е прясно. Обаче в същото време е една от рибите, които изискват най-малко термична обработка, за да приемем, че са готови. Това е, мисля, че за около 10 минути имаме соев сос, орех и мед. Това нещо се увива в фолио и се пъха в фурната. Изкарваме го и такова, сочно, вкусно. Много е добро. Има всякакви вариации, има и подправки. Тук минавам към десертите. Това е десерт за около 3 минути. Значи има кокос, мед, ягоди и кисело мляко. Цедено кисело мляко, за което обичам. Отново е доста полезно. Това нещо тук са, не знам колко си личи, какво са. Това са банани. Тези се правят за 10 минути. Адски вкусен десерт е. И малко хора предполагат, че всъщност термично обработени банани може да са толкова вкусни. Това, което имат отгоре е или мед в традиционната рецепта, или в случая сок от агаве, или някакъв сладък сироп, с който се поливат. Запичат се съвсем малко на фурна. Лично аз им слагам малко ванилов екстракт, защото почват да имат страхотен вкус след обработката, и малко канела. Впечатляващо е за всеки, който го опита за първи път. И по-нататък също, но хората не вярват, че нещо толкова просто може да е толкова добро. И тук ще завърша с едно нещо, което вече отнема около час. С изпичането на блата, той всъщност не се вижда. Правите един много простичък блат от кокос, брашно и яйца. Изпичате го, отгоре нарязвате ягоди и ги желирате с сок. Сок от ягода, или сок от вишна, или каквото и да е. Това е. Изключително много се харесва от хората, много лесничко за правене. Може би едно от най-сложните неща, които аз правя. Така, сега ще мина към нещо друго, което ми е много любимо. Това е едно нещо, което планирам от доста време, за да създам повече постоянство в себе си, и защото идеята много ми харесва. Колко от вас знаят какво са смутитата? Добре. Значи смутитата са нещо между напитка и не напитка. Често приготвено с добавка от кисело мляко или прясно мляко, плодове. Има най-различни вариации. В Индия им казват ласите, могат да бъдат и солени. Всъщност ласитата можеха да бъдат и сладки. Значи представете си, че всякакви вариации на плодове или на зеленчуци ги смесите с кисело или прясно мляко, или кефир, или неща подобни на тях. И това нещо го блендират. Го пуснете в блендер или го пасирате. Може да се... Едно ракия и салата и на сутринта. Точно такова. Само, че го приемаш, нали? С мляко. Айде не си го представя как го приемаме. Пратя снимка за блога. Давай. Смути проектът ще бъде, надявам се, че ще бъде жив съвсем скоро. И идеята ми е, че може би аз като много хора не обичам да закусвам. Не обичах да закусвам, обаче това е една от нещата, които не трябва да се пропускат. И открих, че за мен е много приятно да закуся с нещо, което не е твърда храна. И смутитата се явяват нещо много добро за това нещо. В смутитата може да добавяте понякога черен пипер, понякога розова вода. На практика наистина са неизчерпаеми вариациите на това, какво може да приготвите. Но когато проектът се появи, се надявам всички да чуете за него. Надявам се да е толкова голям, че да се чуе. Ето така изглежда смути. Това не е най-хубавата снимка, но това е било приготвено. Между другото, Да. В Индия си приготвят по този начин тяхната си напитка, просто таратора не е на парченца, ми е блендиран. Както в България започнаха напоследък на някои места.
тук сме си смесили кисело мляко с блана, с канела и мед. Така, стигам до частта с... Аз забравих да ви кажа в началото, обаче ние вървиме с така едно закъснение и аз се опитам да компенсирам за него. Тоест, ще давам бързо. Книги. Не може без книги. Това е книгата, от която взех името на лекцията. Може да я погледнете. Интересна е. Има всякакви описания. Човека, автора е адски активен навсякъде. И социалните мрежи. Има едноимен сайт. Може да влезете там. Може да си поръчате книгата. Най-лесно ще ви е особено около Open Fest. Мисля, че съвсем лесно би се взела. Погледнете я. Има трикчета, има дадени рецепти, има и описание на опита на един софтуерен инженер и първия му досег с готвенето. Интересно. Така, нали още неподготвени тук, ако ще говорим повече за диети, за намесата на физическите упражнения в живота ви, понеже нали, сега ще излезете вдъхновени и ще решите да направите нещо по въпроса. Погледнете и тази. Тази пък е съвсем базисната. И нея. Това е яко, бе. Така, това са... много обичам социалните мрежи, много обичам Twitter. Това са два акаунта, които публикуват много лесни им, така, рецепти с много малко съставки. Може да ги следите. Всичко е много просто описано, за да влезе в 140 символа и да си харесвате неща оттам. Добре. Готова съм за въпроси. Въпроси? Давай. Стефан, готви ли? Следващия въпрос. Добре. От време на време. Един въпрос от тук. Показа някакви бързи рецепти, обаче почти за всяка рецепта имах някакъв въпрос от сорта на добре, тези картофи, слагаш ли им вода отдолу или нещо? Тази днъж направих картофи, излязох как камък и после замергахме с тектони. Това е друга история, но не станаха точно така. И това, което може би е голяма спънка за... То не е само гикови програмисти, хора, които не се занимават с готвене, е как да го докараш до нещо, което може да се яде и как си сигурен, че това нещо, което си направил, може да се яде. Така че това е моят въпрос. Значи, когато аз започнах да готвя, беше докато бях на детска градина, примерно на 4-5, готвене е силно казано, ама ме бяха научили как да си правя омлет. И ставам аз сутринта преди всички, за да може никой да не ме контролира и решавам, че този омлет вече трябва да почне да става на торта. Не може да е просто омлет, ще му сложа брашно и той ще стане на торта, на блат. Ей така, автоматично. Еми първите няколко не станаха. После почваш да експериментираш и да променяш. Но истината е, че зависимост от процеса на приготвяне на храната, която избереш, дали ще вариш, задушаваш и така нататък, по-полезната храна изисква повече време за приготвяне. Тоест по-полезният начин на приготвяне изисква повече време. Варенето и задушаването биха ти отнели повече време, ако да кажем храната не е, ако не използваш бланширани продукти, такива пресни. Следователно, как се справяш с картофите? Ми тези картофи ги оставяш, онези, нали, нарязанките, ги оставяш във фурната на температура, от която не се страхуваш, че би имал някакви последствия, или ги покриваш с фолио. Навиваш си един таймер. Таймер е нещо много важно и това също забравих да го кажа. Като начало се взимат един много-много шумен таймер. Това не може да се избегне. Иначе много тенджери отиват. И започваш да чакаш. Тези картофи биха ти отнели примерно около час, за да се изпекат. Във времето това става някакъв усет, както във времето, когато започнеш да готвиш повече и да ти се получават повече неща, почваш да си позволяваш да експериментираш повече. Аз не обичам да готвя по рецепти,
следователно, ако не правя нещо, което е много специфичен десерт, който няма да бухне, ако не му сложиш 18,5 грама от набухвателя, не ползвам, ами си импровизирам. Но импровизирането идва с времето. Така че, като започнеш, то ще се появи, стига да не се отказваш. Между другото, един от начините да се справите с тези неща е да започнете да споделяте за това нещо. Да кажем, да започнете да споделяте да си направите блог, да споделяте в социални мрежи и да имате някакъв фидбек от хора, но за да не се откажете, да знаете, че някой очаква нещо. Тоест, вие сте започнали един проект и някакви хора очакват той да бъде завършен. И вие описвате и успехите, и неуспехите около него. Други въпроси? Ами, аз имам един въпрос, свързан с малко с терминологията в готвенето. Има ли някакви книги или литература, която да обяснява какво означава? Например, то това е тривиално, нали, задушавам, ама като кажат за зеленчуците и аз нямам никаква идея какво е това. Или пък нещо друго, смисъл, има някакви доста сложни термини, които реално погледнато... Еми, да. Ами... които се използват в готвенето, обаче реално погледнато никъде не пише какво трябва да означава. Това е, например, желирам с ягода. Какво означава желирам? Споставям сока отгоре и чакам да се желира. Или сокирам. Сокираме от същите термини. Ми, аз също съм намирала някакви такива... В началото нямах идея какво точно... Това доста години назад, но аз нямах идея защо им викат на тия круши поширани или защо на яйцата по панагюрски им викат поширани яйца. И това са неща, които във всяка по-голяма книга, която е за някакво по-елементарно готвене, са обяснени в началото. Тоест, ако си вземеш, примерно, готвене за начинаещи, тези неща винаги ги има обяснени. Включително има гевгир, какво е гевгир, с какви дувки ли трябва гевгира и така. Просто, може би, не си нацелил книгата, в която да можеш да прочетеш всичките неща. Аз не мога да ти... Мога да ти препоръчам една, но трябва да и видя точното заглавие. А не е ли по-добре курс? Защото едно е да четеш, друго е да купиш. Готино е, да. Трябва да тая мога. Аз мога гледам 500 видеа за програмиране, но докато не почна да пиша, няма да стане. И предполагам, че и за готвенето така. Доста помага. В твоя случай дори тогава не става. Cooking for Geeks и в The Essential Vegetarian Cookbook са обяснени тия неща. Добре, телерихме. Аз дам две книги, в които съм ги чел. Така, благодарихме на Яна, нека пак да благодарим на Яна. Е, стига да! Нека отново да благодарим на Яна. Колко ще ми позволите да продължа така? Нека отново да благодарим на Яна! Добре, това беше последния момент. Правим една много бърза почивка от 3-4-5.